Da pista. Ej, tada sam šla na miš, ideš i grabe. Na jerce sam doleti. Ole. I njaka. Така, сега да видя къде духа вятър. Но там духа, знаете, също вятъра се... Ще опасно. Да. Всеки ме това ще полети с тъхо. Ще дръпи. Сам. Къса че го дръпни, че го... Че оти на училището горе да свалят там. Но горе не ли таки. Има това на четвърти етаж. И има само мъжа. Тихо. Снимаш ли? Ай, говори бе, типа. Дай ми. Айди. Трупа ли бе ти? Трупа. Не прецених нещо. Не прецених скоростта. Яди. Всичко ли е наред? Да. То вятър е лошо. Така най-накрапо. Всичко ли го баца? Добре, аз ще ми се занимавам. Не, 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 Ева, забри се, че не игриш ти за това. Запари. Ще го пусна малко. Трябва да го пусна просто. Защо не иска и да? Не иска. Ей, да му се наведе. Оператор, ти извратеняк. Ще се нагледа на катастрофирането. Бум! Айде, разбива се. Велика го те. А, не знаем. Не искам да падам през мен. Дрифтове! Дрифти! А? О! Мата му леко. Да спи. Тежко приземяване. Едно, излитаме. Че трябва да лазим в градина. Диди. Дрифти. Дали ще ни прегази? Кацаме. Пили. Лошо.